Сега звъним на Генерално консулство Франкфурт, дежурен телефон, за да ги попитаме дали някой цивилен гражданин има право да приема лични документи като залог в Република Германия. Ще ги избера от тази карта. Така ще включим изговорителя. Ето тъй. Генерално консулство Франкфурт, телефон за спешни случаи, слушам ви. Добър ден! Казвам се Мирослав Митев и съм български шофьор на камион. В момента съм в Република Германия. Бих искал да ви попитам, понеже за първ път ми се случи нещо подобно. Вчера на един от тирпаркинзите на автомагистрала 61 служителите ми поискаха лични документи, шофьорска книжка или лична карта като залог, за да използвам баня, която съм си платил. Искам да попитам, законно ли е това? Някой да взима лични документи? Моля? Естествено, че не. Добре, ама какво мога да направя аз като чужденец в Република Германия, когато се случи нещо подобно? Да сигнализирате полицията. Да сигнализирам полицията. Добре, имам записано 4-минутно видео от случката. Ще го предам, ще ви изпратя имейл и ще предам видеото, за да се вземе отношение, защото за мен също това беше противозаконно. Значи видеото не го изпращайте на нас. Видеото го изпратете на местните власти в района, в който се намирате, и те да обърнат внимание. Знаете много добре, че личен документ може да бъде поискан и задържан единствено от полицейски служител. Ами да, защото може сега аз къде знам какво са изфабрикували примерно за тези 40 минути, които съм се къпал. Директно сигнализирайте за това. Местните власти. Добре, в този... Ами, на автомагистрала 61 съм само да погледна в Google Maps, защото точно не знам къде съм спрял момент. На някакъв паркинг, на някаква магистрала и просто ми даде, че вашето консулство ми е най-близко. Момент да видя само къде се намирам точно на 61-а магистрала. Така, на 61-а магистрала се намирам близко до... Това е някаква бензиностанция Ени и града, който виждам най-близо ми е... Айде бе... Ваделбекш. Нищо не ми говори. Бе, той на мене, ама... Аз ви казвам директно към местните власти. Ми да, ама тук как да ги открия местните власти, като аз дори не знам в кой град и в коя полиция звънна. Най-близкият град, който е до вас. Добре, окей, значи мога при следващата подобна ситуация да потърся, защото е честа практика и се злоупотребява, за да искат и ключове. Директно уведомявате местните власти, според мен това не е закон. Добре, благодаря ви много, лека работа ви желая. Благодаря. Хубав ден.